мъже, пъти ме храни. Какви деца е раждала българска майка юнашка, какви момци хранила нашата земя хубава. Който иска, нека да тегли, тежко му нима ще кажа. Юнакът теглото не търпи, аз съм думал и думал. Какви деца е раждала българска майка юнашка, какви момци нашата земя хубава. Тази му, който ме за чест и воля да мъсти, добро да прави, лошия с ножа по глава, пак ще си викна песета. Какви деца е раждала българска майка юнашка, какви момци хранила нашата земя хубава. Какви деца е българска майка, какви момци е нашата земя. Каква? Заведнъж. Какви деца е раждала всички българска майка юнашка, какви момци хранила нашата земя хубава. Какви деца раждала българска майка юнашка, какви момци хранила нашата земя хубава. Българска майка юнашка. Благодаря ви. Група Епизод. Васил Белешков, Христо Дешарков, до мен е Симеон Христов, човека, който поддържа огъня на групата вече 39 години и е автор на повече от песните, които чухте тази вечер. Аз съм Димитър Аргиров, съм най-младият член на групата. От 3 години с едно прекъсване от 33. Това е поклон. Благодарим ви. Искате ли още или не искате? Не мога да разбера добре. Искате ли още или не? Добре, ще изпълним една песен последна. Тук се родих, знаете ли? Добре, ще я пеем заедно.